Знаете ли един много интересен факт? Попитахме 10 фризьора колко често правите диагностика на косата на вашите клиенти. 9 от тях казаха почти винаги. Зададахме същият въпрос на 10 клиента. Колко често вашият фризьор прави диагностика на косата ви? Само 3 казаха, че диагностика им се прави в салона. Виждате ли? Това разминаване е един много интересен факт. Той означава, че вие със сигурност като професионалисти правите диагностика всеки път на косата на клиента. Вие сте толкова голям сбор от информация, емоция, знания, умения. Поглеждайки косата на клиентка, поглеждайки цялото излъчване на клиентката или клиента, вие знаете каква е структурата, колко често се замърсява, виждате как поддържа косата си, боядисвана ли е често. Но клиентът не знае целият този процес, който се случва във вашата глава. Затова е изключително важно, когато правите диагностика на клиента си, да говорите с него. Да знаете, че той вижда какво правите.